Здравейте! Сега ще направим едно четене, в което ще разгледаме послание за теб. Преди това ще направим една кратка характеристика на персонажа, който ще разгледаме сега. Не забравяйте, че четенето е общо и не за всеки ще резонира. Четенето прави в мъжки род. Вие си го обръщайте така, както ви е удобно на вас във вашата ситуация. Кой е персонажът? Персонажът. В момента са застъпени не енергии за желание, за действие, за промяна, за случване на нещата. Тук като да иска една победа, като да иска така някак си да тръгне така с една енергия, с една страст, да потегли с една амбиция, с един стремеж и с една мотивация за успех, да триумфира, но в душата му има така дълбоко разочарование, една самота, едно оттечение, една апатия, в едно състояние, в което някакси не се чувства щастлив в емоционалния си свят. Виждаме тук, пред нас има един романтик, готов да изказва чувства, емоции, страсти, дойде в най-добрата си светлина, красив, чарован, омаен, така романтичен, един изкусител, който да дойде с една голяма заявка, с една голяма надежда, с приятни предложения, с така изкушаващи предложения, да изкаже една романтика, може би да поднесе някакви така подаръци, цветя, някакви неща в жест, така да направи добро впечатление, да направи добър жест, но заявката е като да дойде с една романтика, като принца на бял кон. Принца на бял кон, но в енергията му се чете, да, буйна младежка страст, но с някаква цел. С някаква цел, енергичен, така целеустремен, желаеш да има така, да има независимост, да има, бих казала, някакъв потенциал в това, в което той си влага енергията. И това, в което той е насочил енергията си, е любовта. Любовта на сродните души, партньорството. За него това е едно привличане, което така ме оставило спомен за споделена любов, за сродна душа, за любов, която е била споделена, като за да се намериш човека, този, който да го усетиш с душата си. Да го усетиш с душата си и това в момента е предизвикало в него някакво, бих казал, нехайство, някакво нежелание от негова страна, че той не се чувства щастлив на мястото, където се намира и с едно вътрешно желание за някаква промяна, за напускане, за оттегляне, за потегляне в друга посока. За това така енергията първо тръгнахме с промяната, с хъса, с мотивацията за движение, за тръгване, с много хъс, с много желание и това тръгване в посока любов, изказване на чувства, романтика и поставянето на новото начало. Но това ново начало някакси той желае да не го бави, някакси да се случи сега. Той иска целият този заряд, тази енергия, която има в себе си, да я канализира по един така много, бих казал, един начин, който да утвърди желанията му. Хайде да видим като послание. Какво желая да ви изпрати този персонаж? Какво желая да ви изпрати този персонаж? Какво послание? Искам правилния момент. Не усещам любов между нас. Пауза. Все още търся любовта. Лъжате. Хайде да видим какво още иска да ви изпрати като послание този персонаж. Не ми показваш, че ме искаш. Идвам към теб.
Обожавам начина, по който се гледаме. Надявам се да ме потърсиш. Объркваш ме. Това са посланията, които желая да ви изпратя вашия любовен интерес. До скоро!